Тази скоба се нарича аколада. Аколада е скоба, която свързва две или повече петолиния. На пианото е като такава голяма скоба. За другите инструменти аколадата има такъв вид. Примерно три инструмента ще свирят. Тъди. Ето. Мгм. И тук отляво се изписва какъв е инструмента. Ако Да. в тези три инструмента един е пиано, на него му се слага пианистичната аколада. Примерно цигулка и пиано. Тук ще бъде пианистичната аколада. Тук пише виолини, тук пиано и нотите, съответно, което както си е.